Здравейте, приятели! Вижте какво направихме заедно с Wood Art World. Те ми изработиха мой дървен личен портрет. Направено е от много готини хора, семейство Тотеви. Когато го видях, много ме зарадва. Има нещо много приятно в тези подаръци. Има отношение, има внимание, има нещо лично. Wood Art World със семейство, което прави дървени продукти, гравирани портрети, 3D портрети, плата и религиозни изделия от дърво. Неща, които можеш да докоснеш и да запазиш. А понеже последните месеци работя върху QR Wishes, решихме да направим нещо заедно. На гърба имаме един малък дигитален акцент. QR код, който отваря дигитална картичка с снимка и гласово послание. Честит рожден ден, Васи! Пожелавам ти да си жива и здрава. Много любов, щастие, успех. Красиво, лично и емоционално. Не просто подарък, а спомен, който остава. Много се радвам, че направихме това със семейство Тотеви, Wood Art World. Ще оставя информация за тях в коментарите. А ако имате продукт, към който искате да добавите QR Wishes или искате пакет с QR картички за вашия бизнес, пишете ми. Ще се радвам да измислим нещо прекрасно заедно. Благодарим отново на Wood Art World за тази колаборация. Чао и до скоро, приятели!